Ако управлявате растящ бизнес и усещате, че всичко минава през вас – договори, хора, плащания, IT достъпи, маркетинг активности, проблеми и решения – това видео е за вас. Не защото не знаете какво трябва да се направи, а защото няма кой да го движи системно. Когато бизнесът расте, операциите стават по-сложни и в един момент започват да ви дърпат назад. Нов служител започва, но договорът още не е подписан. Няма IT достъпи, няма работна станция, няма ясен онбординг процес. Работите с външен изпълнител, но договорът е импровизиран, параметрите не са ясни, а счетоводството чака информация. Плащания се правят, но няма централен регистър. Фактури се трупат, но не е ясно коя по кое перо отива. Отпуски и болнични се следят в имейли. Графици и извънреден труд се въвеждат на ръка. IT проблем се решава, когато вече има проблем. Не е ясно кой до какво има достъп. Бекъп съществува, но никой не е тествал възстановяване. И всичко това в крайна сметка се връща при вас. Може би в този момент си задавате някои от следните въпроси. Ще разберат ли реално как работи моят бизнес? Ще мога ли да им се доверя? Няма ли да ми създадат допълнителна работа? Има и по-рационални въпроси като: Вие сте IT компания. Имате ли реална експертиза в HR, администрация и маркетинг? Не е ли по-сигурно тези процеси да останат вътре в компанията? Няма ли в крайна сметка това да струва повече, отколкото да наема хора? Ще мога ли да комуникирам лесно и бързо с екипа ви? Това са правилните въпроси. Защото бек-офис е със сервис, не е просто услуга, която се възлага. Това е решение да делегирате оперативен контрол. А такова решение се взема само когато има яснота, професионализъм и доверие. Ние не идваме като следващия доставчик и не идваме да изпълняваме отделни задачи по списък. Ние поемаме оперативните процеси зад кулисите – администрация, HR, IT системи и маркетинг, така че бизнесът ви да работи подредено, проследимо и устойчиво. Преди да започнем, правим реален анализ на начина, по който функционира организацията ви. Разбираме структурата, приоритетите, темпото и начина ви на вземане на решения. Не работим по универсален модел. Работим спрямо вашата реалност. И не сме просто IT компания, която е добавила HR към портфолиото си. Работим с специализирани експерти във всяка ключова област. Администрация, човешки ресурси, системна поддръжка и дигитални процеси. Всеки процес се управлява от човек с конкретна експертиза и ясно поета отговорност. Често ни питат дали не е по-надежно тези функции да се изградят вътрешно. Истината е, че за да покриете тези дейности in-house, са нужни минимум няколко различни роли – административна, HR, IT и маркетинг подкрепа. Това означава фиксирани разходи, подбор, обучение, заместване при отсъствия и постоянен управленски ресурс. Нашият модел дава достъп до цял екип от специалисти на цена, която обикновено е значително по-ефективна от поддържането на 4 отделни щатни позиции. И още нещо важно – ние не ви вкарваме в твърда рамка. Пакетите ни се адаптират спрямо реалните ви нужди и етапа, на който се намира бизнесът ви. Ако растете, скалираме заедно с вас. Ако имате нужда от фокус върху конкретна област, приоритизираме нея. Не плащате за капацитет, който не използвате. Плащате за структура, експертиза и поета отговорност. Нашата роля не е да ви отдалечим от процесите. Нашата роля е да ви дадем контрол, без да сте в управлението всеки ден. Ние не сме външен доставчик. Ние сме вашият оперативен бек-офис партньор. Ако усещате, че това е вашата ситуация, запишете се за безплатна консултация. Разговорът не ви ангажира с последващо действие или закупуване на услугата. Просто професионален разговор, в който ще видим дали моделът е подходящ за вашия бизнес. Ще се радваме да поговорим.